сина ми падна преди вече станат 11-12 години от 6-ти етаж. И това е когато детето ти страда. За мен това е най-страшното. Аз имах само 1-2 дни, в които си позволих да падна духом. Очакват ли обаче хората винаги да си весела? Дори така голямата трагедия, ако я обърнеш с хастара, тя вече не ти се вижда такава трагедия. Как така човек, който пада от 6-ти етаж, в крайна сметка накрая му няма нищо? С Гала сте в един ТВ тандем. В един момент тя остава самостоятелно на кафе. Чудила ли си се някога защо Гала, а не ти? Когато ме свалиха от ефир, аз логично обяснение не получих. Добре, все има нещо, в което ти си по-добра от Гала. Аз съм по-красива, болм. Окей, разбрах. Всичко останало. В какво Гала е по-добра от теб? Самите новинарски емисии по телевизиите понякога бъркат. Те бъркат целенасочено понякога, защото сега няма какво да се лъжим, че има една цензура, която се следва във всички телевизии. Няма изключения. Аз виждам, че изобщо не се цензурираш тук, така че това ми харесва. Тук, затова сме в интернет, свободно пространство. Даже може да стане и нецензурно по някое време. Няма да умре скоро телевизията. Може и да умре в един момент, не знам, ще бъде бавно и мъчително. Назови ми датата на смъртта на телевизията. 1 с Джуджи, една от легендите на българската телевизия. Започваме сега. Джуджи, добре дошъл в 1. Добре заварила. Назови ми датата на смъртта на телевизията. Няма да има такава. Знам, че напоследък непрекъснато въртят разни такива. Телевизията умира, никой не гледа телевизия, всички млади са в интернет, обаче това абсолютно не е вярно, според мен. И ако съдим по гледаемостта на моята рубрика на кафе по нова телевизия, мисля, че да, няма да умре скоро телевизията. Много ми се иска обаче и някаква... Да умре ли? Не, някаква аргументация поне. Защото много хора са си го казвали също и за телеграфа, най-вероятно и за гълъбите, които са били изпращани с съобщения. Те гълъби още се ползват от време на време. Така че... Ако закъсам и аз понякога се доверявам на гълъб. Не знам как да ти се аргументирам, честно казано. Не съм мислила по този въпрос, но си мисля, че телевизията все пак е институция. Тя е нещо, което, знаеш, на времето хората казваха, това го чух по телевизията, това го казаха и къде си. Което означава, че си има своето място. Може и да умре в един момент, не знам, ще бъде бавно и мъчително. Как се промени тогава според теб тя за последните 10 години? Според мен аз понеже съм абсолютен телевизиоман, аз сутрин като стана първото нещо, което правя да пусна телевизора и само върта по каналите да видя какво се случва в различните телевизии. На мен лично ми липсва съдържание, честно казано. Виждам, че има много колеги журналисти, които са на много посредствено ниво, говорят и като подготовка журналистическа. Аз не знам дали повечето от тях са извършили този журналистически факултет. И честно казано, това ми липсва. Не знам по какви критерии избират хората да работят в телевизия. Сега, честно казано, в телевизията започнах 2009 година, малко по-накъсна възраст и аз съм го казвала и друг път и то не е тайна. Разбира се, мен всъщност в телевизията ме покани Гала. Лично това беше нейно решение. От телевизията съответно ме одобриха. Не знам сега какъв е критерия, честно да ти кажа, как ги избират, но ми прави впечатление, че има изключително неграмотни хора. Дори не могат едно изречение да напишат и не знам дали си обръща внимание на кроловете, които така отдолу понякога има зверски правописни грешки и мен като филолог това много ме дразни. Мен ме занимава всъщност нормата. Къде е тя, каква е била и как тя се променя с времето. Защото видимо интернет с цялата си свобода, която преминава от време на време и към свободия, има едно нещо, което положително отсъства и това е нормата. Да. Как да говорим, как да завършваме изречение, как да подредиш, ако щеш, своята мисъл и така нататък. Знаеш, аз си мислех тук тия дни по повод това убийство, което се случи в Пловдив.
Точно за нормата си мислих. И се чуда дали фактически в новините това трябва да бъде подредбата на новините. По този начин ли трябва да започват? Според мен това не е новина в ония класически смисъл. Това е по-скоро за криминалната хроника, да кажем. Както има, накрая на емисията новинарската има спорт, нека да има и криминална хроника. Тогава всичко това да се разказва там, а не като начална новина. Да, това е шокиращо, едни деца да убият някакъв човек. Тази смърт сега я класифицират като изключително жестока, ма кажи ми, коя смърт не е жестока? Има ли такава всъщност? Едно убийство? Кое убийство не е жестоко? Та ми се струва, че хората станаха, сега говорим, всички са много зли, всички са лоши, ама те са лоши, защото ги заливат от сутрин до вечер с някакви лошти. Не може като се събудиш, като си пуснеш телевизора да слушаш само гадости. Не кажи нещо хубаво, започни деня с нещо хубаво, с някаква хубава новина. Аз съм сигурна, че има хиляди хубави новини, просто никой не ги вади на показ. Това е много интересна тема. Ако искаш, нека да останем още малко тук. С удоволствие. Даже ще допълня и тук, аз съм си го мислила също, даже мислех да прави такова предложение. Защо няма в нито една новинарска емисия няма рубрика за култура? Както казах, има за спорт, нека да има и за култура. Примерно, много неща се случват в България, дори в нашата малка държава, чисто от културна гледна точка. Има всякакви спектакли, кина, филми, много работи има, концерти. Защо да не ги казваме? Това ми е също така една болка, да кажем. Да, генерално и аз се замислям за тези теми, които ти коментираш в момента. Вълнуваме ти самата как се информираш, понеже няколко пъти казваме новини. Аз, може би, защото все пак съм и на някаква по-сериозна възраст вече и имам опита да различавам кой сайт, да кажем, е фалшив, откъде мога наистина да черпа истинска информация, откъде не, но смятам, че твои връстници, примерно и по-малки от теб и мен, трудно се ориентират в това, но ти само като видиш продължението на сайта, вече горе-долу ти е ясно, че не можеш да разчиташ на сериозна информация. Всякакви източници. Аз откъдето чуя, видя, но винаги си проверявам информацията, нещо, което е, пак нас са ни учили, че това е много важно. Поне от 3 места трябва да си провериш информацията, която ще изнесеш на зрителя в случая, ако си в телевизия, или пък да го напишеш в вестник. Добре, събери ми, моля ти се, в 2-3 съвета. Как един човек да различава нещо, което е видимо дезинформиращо и нещо, което не е. Когато самите новинарски емисии по телевизиите понякога бъркат. Те бъркат целенасочено понякога, защото сега няма какво да се лъжим, че има една цензура, която се следва във всички телевизии. Няма изключения. В някой повече, в някой по-малко. Лошото е, тук е свързано вече с образованието, защото ти, когато от малък не си научен на критично мислене, когато от малък не можеш да различаваш кое е добро, кое е лошо, а това се учи в семейството първо и после, разбира се, в училище, вече става оттам нататък много трудно. И аз затова си мисля, че всички тия проблеми сега, които се случват, пак ще се върна на това убийство в Пловдив. Тези деца, не бих казала точно, че са деца, вече са пораснали. Това са едни изпразнени от съдържание млади души, които някъде се загубили по пътя. Ама къде? Родителят е то, който трябва да ти даде началния старт. Сега не можете. Всички очакват, че в училище ще те научат на живот. Ма не, в училище не те учат на живот, В училище те учат на някакви знания. Така си мисля. Така че разбирането на четенето с разбиране е нещо, което според мен се губи, но то се губи някъде още много в началото. И много се страхувам тази връзка да не се загуби някакси напълно, защото вече тогава наистина ще стане много, много страшно. Искам сега да опитаме да развалим магията. Ние много така сериозно започнахме, аз мислих, че по-така. Моля ти се, бе. Тук винаги има един такъв момент на преход от сериозно към не толкова сериозно. Искам да развалим обаче магията на телевизията и да ми кажеш поне 1-3 неща, за които масовите зрители не подозират, които се случват. Сега ще ти кажа от моя личен опит. Зад едни 5 минути, които ти си на екран, примерно, ако моята рубрика е, да кажем, между 15 и 25 минути, за тия едни 15-25 минути екранно време, ефирно време, се крият ужасно много часове работа. Това е четене, съставяне на темата, защото аз водя една рубрика,
рубрика, която разказвам различни мистични истории, неразгадани някакви неща, хора, които са странни. И нека да го кажем, забранените истории. Да, нали с така? Джуджи. И, Има ли конспирации в тази Не, аз бягам рубрика? от конспирацията и ще кажа защо. Защото там вече можеш наистина много дълбоко да затънеш. Аз, примерно, хващам една тема, сега не мога да... примерно ще дам ето такъв пример, защото това стана много силен... Така много силна беше тази рубрика, за библиотеката на палмовите листа в Бангалор, в Индия. Не знам дали си чувал, но това е една библиотека, в която върху палмови листа на всеки един в света, смятай, това са 7 милиарда 8 почти, му е написана историята. Ма това е абсолютно истина. Малко са се престарали колегите. Ама не е истина. И примерно гост ми беше, защото аз понякога кана гости в рубриката, които имат лична история, беше нашата олимпийска шампионка Йорданка Благоева. Тоест тя не е някаква глупачка, нали, която си говори някакви неща, която е ходила там и ми каза, че абсолютно всичко това, което е, защото те има едни такива четци, се наричат, нали, които прочитат каква е информацията, защото тя е, например, на старотамилски език написана, нали, не всеки може да чете. Това изключително беше много интересна тема и когато аз се подготвям за такъв тип тема, т.е. аз представям различните факти, каквито са. И съответно хората, които гледат, вече трябва, нали, наистина да приложат и критично мислене и собствено някакво такова, че да решат дали това го смятат за вярно или пък не, защото аз не давам кълма, не сега това е вярно, вярвай в това нещо и точка по въпроса. Ами аз бих искал да приложа в момента критично мислене и да попитам как това е възможно. Понякога невъзможното, ние много неща не може да си обясним, но те не значи, че не съществуват. И на мен тези теми са ми изключително любопитни. Кажи нещо жълто за телевизията. Какво се случва зад кулисите? Понякога има борби до кръв, нали, кой да стане на ефир, на екран, кой не. Но аз лично не съм се сблъскала, защото аз по принцип съм един голям късметлия в живота, във всичко, което ми се е случвало и в личния, и в професионалния. И когато аз влязах в Нова телевизия 2009 година, аз попаднах наистина в екипа на кафе. И това беше за мен най-добрият екип. При нас никога не е имало скандали, никога никой на никого не е подливал вода. Не мога да кажа нищо жълто, защото просто нямам такъв опит, но съм чувала. Чувала съм. И все пак има някакви неща, които масовата публика подозира за телевизията. Това е, че наистина те си мислят специално за нашето предаване. Те свиваме, тия тук си седат, пият си кафенци, си говорят някакви работи. Това па въобще работа ли е, нали? Тия панелисти, какви сте идиоти, бе, какво са там седат и нищо не правят. Чешат езици. Докато домакините гладят и готвят. Но това далеч не е вярно. Това е картовска подготовка. Аз мога да ти кажа, примерно, Гала, която 30 години вече е на екран и прави предаването на кафе толкова дълги години. Тя всяка сутрин става в 5 часа. Тя всеки ден, ние през седмицата почти не можем да се видим, защото тя си готви сценария за следващия ден и това е предаване на живо. Ти нямаш право на грешка, да няма как да стане. Това е нещо, което може би масовата публика не знае, но публиката според мен не трябва да знае, че ти е трудно да правиш нещо. Напротив, трябва да вижда тая лекота, която те не са длъжни да се напрягат с твоите мъки да живеят. И тази лекота, която ти казваш, тя не идва и така от първия епизод. И за Гала от нейния дебют тя не е дошла, вече ми е леко. Тя, когато започна, сега е по-малко, сега 2 часа и половина на кафе, но когато стартира 2000-та година, тя беше по 3 часа на жив ефир. 3 часа. Сега ти си човек от медиите. Същото е с подкаста, между другото. Ти, нали, все пак с всеки гост, който идва, трябва да се подготвиш. Няма как. Не бе, как? Тук пускаме 2 камери и си лафим си някакви неща. Той лафенето пак си има. Да, между другото, наистина, доста хора имат едно такова възприятие за подобни професии, в които предимно трябва да изглеждаш все едно е много леко и ние просто си говорим някакви неща, но не знаят какво е зад това. Най-малкото това се прави от 3 години вече и това е над 150-тия епизод. Виж ли, това си е много яка подготовка, така да кажем. Кажи ми защо камерата обича едни хора, а други не?
Защото едни хора имат едно излъчване, така наречения магнетизъм, нали? Нещо, което пак не може да бъде обяснено чисто от науката. Някои хора просто са харизматични. Екс-фактора, нали? Да, точно така, екс-фактора и те седат добре на екран. Много пъти, аз сега някой като ме срещне на улицата и ми каже, ама ти на живо си много по-хубава и аз сега се чудя това обидно ли е или не е обидно. Дали пък викам, не изглеждам на екран някакъв вампир. Не. Та харизмата е това, което те прави симпатичен на зрителите и не е необходимо да си красив, не е необходимо да си много слаб, примерно, не е необходимо да си... Но трябва задължително да имаш пипе в главата и наистина камерата да те обича в този смисъл, че просто като излезеш, зрителя да иска да те гледа. Му разказваш неща, които той иска да чуе. За жълтото, не за жълтото, ами за нещо, което не знаете, за само цензурата. Нали знаеш колко колеги има, които сами се цензурират, без някой да им казва, че това не трябва да го казвате или онова. Което е много тъжно. И затова са още на екран. Аз бях в гост в БНР при моя колега, с който правим театър, между другото, Боби Иванчев. Аз не знам, знаеш го сигурно, с Боби Изак и Дует Авеню. Добре, така, той е много интелигентно момче и аз при него се отпускам много, в смисъл такъв много ми е приятно. Говорим си за нещата от живота, там се включват и зрители, слушатели на живо, е много забавно и аз не знам какво беше нещо за... Когато беше дошла тук македонския президент, забравих името, която от мен лично много ме подразни с желанието си да бъдат зададени въпроси на английски язик. И нещо такова... Не, виж сега, това е абсолютно аргументирано, защото това са две различни нации в крайна сметка. Така ли бе? Добре. Ние сме толкова различни от Искам да ти кажа, че моята фамилия идва от Македония, Вардарска така наречената, от един град Галични, който сега се намира в Република Северна Македония. И си спомням, че в нашото семейство никой не е казвал, ние сме македонци. Ние сме българи, така че, тази тема не я захващаме, защото... Няма да ни стигне... Мисълта ми, че казах едни неща тогава, нещо не знам, аз даже леко на майтап го изкарах, в смисъл такъв, че не може президента на една държава да е по-възрастен от самата държава. И дойде един колега, който там от журналисти каза, Джуджи, аз винаги съм си го мислил това, но не съм имал смелостта да го кажа. Добре, много е хубаво това. Много ми хареса. Аз мога да ти кажа един виц, нали? Знаеш кои са трите най-кратки книги? Сомалийската готварска книга, Циганския кодекс на труда и историята на Република Македония или на Македония. Много е хубаво това. Истината е, че когато една държава няма собствена история или поне има някаква такава след 47 година, да си обича така да си говори, нали, за тази история, не да краде историята на всъщност на друга държава. Да останем на темата за телевизията. И Майкъл Джексън е македонец, не знам дали знаеш. И Нелсън Македонела, моля ти се, естествено. Това е пределно ясно за всички. Коя е тайната съставка да присъстваш автентично пред камера? Да бъдеш такъв какъвто си в реалния живот. Сега, това, което в момента си приказваме с теб, аз го правя и в живота така. Ако ти дойдеш, примерно, с мен някой път да вечеряме или да обядваме, ти ще виж, че аз същите неща ги говоря. Ако почерпиш, да. Ще почерпа, разбира се. Така че да си искрен. Искреността винаги се забелязва. Фалша винаги също се забелязва. Телевизията, между другото, това е, според мен, магията, че всяко едно, дори най-малкото лицемерничене и най-малкия фалш, той веднага лъсва и някакси самите камери вероятно го оголемява до някакви огромни размери. Така че когато си истински, когато си това, което си, когато казваш това, което мислиш наистина, хората се припознават. Сега някои няма да те харесват, някои естествено ще те харесват. Въпрос е баланса между двете. Трябва повече да те харесват, по-малко да не те харесват. Така. Спомена тази дума. Коя? Това явление. Автоцензурата. Да. Тя става ли е части от твоето ТВ присъствие? За радост не, защото аз никога не съм се занимавала с публицистика в телевизията и не ми се е налагало. Сега моята рубрика, преди, знаеш, дълги години правих светските новини на кафе, така че там не ми се е налагало. Честно ти кажа, мислила съм си как бих реагирала, ако съм на това място. И да ти кажа, може би нямаше да го правя, защото ще ми се налага да ме цензурират и да се автоцензурирам, така че сега съм си много добре. Наистина съм си много добре. Аз виждам, че изобщо не се цензурираш тук, така че това ми харесва. Тук, нали, затова сме в интернет, свободно пространство. Даже може да стане и нецензурно по някое време.
Добре, аз пак така да съпоставя телевизията и това, което ние създаваме в момента в интернет. Кое е нещо, което те дразни в едното и в другото? Ами в интернет ме дразни точно това, което ти каза в началото, тази липса на норма. От друга страна пък в телевизията вече всичко е много нормирано. Аз много мраза такива вече много правилни хора. Ма то трябва всичко да го говориш правилно, ама съкън да не кажеш някоя мръсна дума, ама добре, защо живота е шарено нещо. И това ме дразни и честно казано глупостта много ме дразни. Това в общия ми живот ме дразни. Не обичам глупави хора. За съжаление, напоследък някак си те избояват от всякъде изкачат. Те сега се върнах от Италия, мисля, че ти казах съвсем скоро. Ма то е нещо страшно, бе. Някаква папа, че се движи, някакви абсолютни... То от чисто антропологическа гледна точка гледаш някакви хора, които според мен са липсващото звено на Дарвин в теорията. И викам, добре, тия хора как ходят на работа? Те са очевидно глупави. Как си вършат? Какво правят? Тези хора шофират. Тези хора шофират. Тези хора гласуват. Същото. Като каза за шофиране, пак съм си мислила защото нали сега пътищата са невиновни, че някакъв се напил като свиня и се надрусал като свиня и убил 5 човека. Не ти е виновен пътя сега. Да, може пътищата не са ни най-хубавите, обаче това, че ти се напил и се качил на колата, нали, държавата не ти е виновна за това. Да не плюем само държавата, искам да кажа. Безспорно. Има и предвид, че в момента ги виждаме тези хора, защото всеки има камера на телефона и всеки иска да демонстрира своите големи познания. В същото време, преди 30 години, хората едва ли са се отличавали с нещо толкова много, колкото преди 30 години хора. Нямаше и толкова коли, само да ти кажа. Не, така е. Аз визирам просто, че винаги във всяко време, във всяка ера е имало глупави хора. Просто сега ги виждаме. Не са повече в момента. Дано да си права да ти кажа, защото аз не знам, навсякъде се сблъскам с някакви страшни тапанари. И това много ме потиска и пак казвам, ние българите, даже това е също тема, която много ме вълнува, защото ние непрекъснато се плюем. Сами се плюем. Ма ние сме най-тъпите, ма ние не знам какво. Ма не бе хора, когато ние сме имали държава тук в Европа, онези държави, към които ние сега драпаме, те не са имали, честно казано. Ние имаме много ние имаме азбука. Гордейте се с тия неща, не се плюйте непрекъснато, защото ти като се плюеш, то и хората почват така да те възприемат. Така че аз наистина където стана, говоря за това, че ние българите сме специални хора и го вярвам. Наистина го вярвам. Имаме специална история, имаме много богата история. Ето дори София, в която живеем, е един хилядолетен град. Пловдив е най-стария действащ град в Европа. И какво са? Ние сме ние сме европейци преди другите, просто да кажа. Не, така е, наистина. Уникална природа имаме. Просто малко трябва да си повярваме, така си мисля. Има доста логика в това, което казваш. Добре. Знаем, че с Гала сте в един TV тандем. Да. Това е интересното, че се случва така, че в един момент тя остава самостоятелно в На кафе. И ти си тази, която отстъпва място. Чудила ли си се някога защо Гала, а не ти? Скъпи приятели, аз и моят екип се стараем да повишаваме качеството на продукцията с всеки изминал епизод. Ако искате да ни ударите едно рамо и това да бъде по безплатен за вас начин, просто цъкнете един абонамент на канала, отбележете и една камбанка и ви гарантирам, че ние ще ви го върнем тъпкано с още по-голямо качество и количество на това, което правим. И ако имате продукт или услуга, които искате да промотирате, за партньорство пишете на cheforoма@gmail.com. Какво? Защо, извинявай, защо не Гала, а ти? В какъв смисъл? Аз не те разбирам. Когато ставаш за малка част, не част от На кафе. За случая, когато когато ме свалиха от ефира. Да. Не съм се чудила никога за това, защото първо това не е решение на Гала. Това е решение на телевизията. Да, именно. Да ти кажа честно, аз логично обяснение не получих на тази тема, защото за мен винаги е било много важно. За мен поне критерия в телевизията е рейтинга, нали? Това е, което те държи на екран, защото тебе могат да не те харесват, обаче като те гледат, нали, за шефовете на телевизията, това е важно. И в този смисъл аз не разбрах защо ми свалиха рубриката, защото тя беше супер рейтингова наистина.
Обаче сега случат си такива неща. Но знаеш, и в началото ми беше много кофти, защото аз на кафе за мен беше все и вся. Нали? Там ми беше дома, там беше всичко. Аз умирах за това предаване и всичко давах. Ходила съм на снимки с моята кола. Въобще, нали, бях много така отдаден човек и изведнъж като нали, те посъкат така е малко кофти. Обаче си дадах сметка, че през тези години, които аз не бях на ефир, първо, знаеш, че се снимах в един сериал, в който даже участвахме заедно с теб по Нова телевизия пак. Направих една магистратура по филмово и телевизионно продуцентство, продуцирах театър, работех мога да кажа тук, нали, в смисъл, работех в България On Air, водех собствено предаване, т.е. аз даже малко се еманципирах и станах самостоятелен водещ, защото вече си, нали, водех си собствено съботно-неделно предаване, което беше 3-часово, пак по национална телевизия. Така че понякога, нали, на човек му се струва, че това е много гадно, което му се е случило и едва ли не вече света свършва. Обаче, като се замислиш, през това време аз успях да направя неща, които може би, ако бях останала в тези години в на кафе, нямаше да ми се случат никога. Така че от днешна гледна точка не съжалявам, даже напротив, радвам се, че така стана и сега се върнах в на кафе вече по съвсем друг начин. Докато те слушам, само се сещам за книгата «Дарът на трудностите» и всъщност идеологията на стоицизма, която ни учи именно на това, че всяко едно нещо, то си е там, за да те направи по-силен. Плюс това, критерия за кое ти е лошо, кое е лошо ти се е случило, кое не, как да кажа, много е относително това. Никога не знаеш. И не можеш да разбереш точно. Никога има не един знаеш. лав такъв, то не е лав, то е едно клише, което между другото е вярно. Когато губиш, не знаеш какво печелиш. Когато печелиш, не знаеш какво губиш и е действително точно така. В какво гала е по-добра от теб? Тя със сигурност е по-добрата телевизионна водеща, това, нали, спор няма, но пък аз съм пак с изключителния късмет, че съм имала възможността да се уча от нея, защото телевизионното водене не е нещо, което може да го научиш в университета или някъде. То е занят, който си крадеш буквално, както и актьорлъка, между другото. Ти получаваш някаква базова подготовка в надпис, после, нали, крадеш от другите актьори. В този смисъл тя е по-добрата телевизионна водеща и по-добрата баба, ако това имаш предвид. Не мога нищо да кажа друго. Добре, все има нещо, в което ти си по-добра от Гала. Аз съм по-красива, по-ум. Окей, разбрах. Всичко останало. Знаеш, аз преди години научих също този урок, който според мен човек учи на по-зряла възраст, но аз го научих много по-рано, което според мен винаги до ден днешен ми помага, че човек никога не трябва да се сравнява с другите. Винаги ще има някой, който ще е по-високо и някой, който ще е по-ниско. Просто ти трябва да си бягаш този коридор. Ако за мен Гала е била пример за добра водеща, да, стрема се да бъда като нея. Ако ти си актьора, който и аз искам да бъда, ще гледам да взема от теб. Разбираш ли, това е. Иначе става вече много тъпо, почваш да завиждаш, нали, мен. Завистта ми е много чуждо нещо и се радвам, че не съм го изпитвала. Да, докато те слушам, просто се потапям в другата сюжетна линия в твоя живот, която е от това, че си колежка на Гала, в един момент ставате свати и накрая ставате и баби на едно и също дете. 2 даже вече. Даже 2, абсолютно. Това е на месец на толкова месец и половина, да. Вярваш ли в превратностите на съдбата? Вярвам, да, защото на мен целият ми живот върви така по много странен начин. Първо, като започвам, аз ти казах, като се чухме, че всъщност на мен фамилията ми е много такава стара. Прадядо ми бил един от най-големите индустриалци след освобождението на България. Ама не като днешните ти застроят Черноморието, нали, всичко да приберат. Напротив, фабрика Победа в Бургас, тя е до ден днешен най-голямата работеща фабрика на Балканите. Значи смятай, това е основана от него. Така, няма значение. Мисълта ми е, че когато идва 9 септември и 47 година национализират фабрики, къщи и всичко, нашето семейство изпада абсолютно. Всичките ми роднини минават през всичките лагери. Баба ми с 2 малки деца, от едното от които е майка ми, е изселена, нали, дядо ми е вкаран в затвора като политически такъв, не знам, враг. Та мисълта ми е, че на мен някакси тези превратности на живота може би са ми по някакъв начин загодирани, защото аз спомням, че баба ми, тя
за радост доживя една така сериозна възраст на 85 години и почина, но тя беше изключително весел и смеещ непрекъснато човек. Малко, може би аз съм го наследила от нея. Въпреки тези неща, които са и се случили в живота. И аз тогава съм си мислила и по този повод, че няма нищо, което да ти е гарантирано цял живот. Нали, тя е родена в богата фамилия, учила е в чужбина, имала е гувернантки, пиано, нали, всичко салони, персийски килими, богатство. И в един момент ти си изселена на майната си с двете си малки деца и буквално те са гладували. За майка ми, примерно, дълги години, като извънна или тя като звънна и пита, имате ли хляб вкъщи, защото това и беше до последно. Ти смятай, нали, какво нещо е оказало това на психиката, защото тя е била дете. Така че тия превратности за мен са някакси нормални и ми се случвали такива неща, но в хубавия смисъл на думата. Има една много популярна и хубава мисъл, която е именно за богатството на един човек. И това, че колкото по-голямо става то, толкова по-иска да ти го вземат. Развали ми мъдростта. Точно щях да бъда страшно умен и ме посече. Колкото по-голямо ти е богатството, толкова по-малък процент от щастието ти представлява то. Съгласна ли си? Абсолютно съм съгласна, защото ти като имаш много пари, ти трябва да мислиш да ги умножаваш, да ги менажираш добре. В същото време, наистина, когато имаш много пари, някой непрекъснато се появява, който иска да ти ги вземе и това е откакто свят светува, нали? Не е някаква новост. Така че, да, трудно е, но примерно прадядо ми Авраам Челевски е бил пример за това. Той е имал фондация, давал е пари в тази фондация за бедните. Той е направил за неговите работници в фабриките 13-та заплата тогава това. Коя година е това? Ами това е веднага след освобождението, след Първата световна война, между двете войни. Това е твоя прадядо, да. И, например, ние имаме семейна гробница на централните гробища и там първият работник на дядо ми е погребан там с него. В смисъл, когато си човечен, ти можеш да правиш голям бизнес и да правиш много пари, но в същото време да си и човечен. Той е дарявал за църкви, за манастири, за Македоно-Отринското движение, нали, за освобождението на Македония. Да вземем господата Евлоги и Христо Георгиеви. Да, ето това е друго. Предприемачи, хора, които си оставят ако не половината, то може и цялото имане на държавата, създава от университет. Точно така. Какво са създали днешните милиардери у нас? Ама то, знаеш ли, ето, според мен това се крие в начина, по който се правят парите. Защото този мой прадядо, Авраам Челевски, пак ще кажа, той идва от Македония. Той е бил овчар там. Той дори не се знае кога е роден, защото няма документи. Идва, нали, след освобождението на България, там Македония остава под османско иго. Идва тук и започва да продава боза в една бакалница. Тоест той започва от нулата и лека по лека, нали, натрупва капитал вече, прави фабриките и така, но той знае и 2200, разбираш. А сега, когато някакви пари са ти си сипали на главата, защото да речем си откраднал някакви европари или си направил някаква друга далавера, или продаваш наркотици, извинявай, ама ти нямаш усета за тия пари, няма как да ги... Тук обаче искам да се самопоправя, защото сложих всички богати хора в един кюб, което не е правилно. Има и, да, свестни. Особено читави, свестни предприемачи от IT сектора, финансови, ако щеш. Това са едни хора, които са направили толкова много, не само за брутния вътрешен продукт, и с някакви малки неща, малки жестове за тях, но големи за обществото. Виждаш, че тези хора са читави. Виждаш, че тези хора им пука за това, в което ние живеем. Лошото е, че съм малко. Пак, да. Безспорно. Но пък има светлина в тунела. Да, сега си мисля, че 90% от хората поне веднъж в живота си минават през зада, наречен покупка или продажба на имот. Възможностите да те прецакат не са една и ако не си врял и кипял в сферата, най-добре някой да пази интереса ти. Изключително съм щастлив, че избрах Ники Шопов за покупката ми на бъдещия ми дом. Ники е експерт, Ники е с юридическо образование и най-важното, не ми маже очите там, където аз трябва да чуя истината. И съответно предотврати всички скъпоструващи грешки, които щях да направя. Ники се е специализирал в продажбите с маркетинг,
чрез който рекламира емотите на своите клиенти пред своята аудитория от над 200 000 последователи. За този, който се нуждае от ипотечен кредит, предоставя най-добри условия за кредитиране, а за този, който се нуждае от стабилен спътник от търсенето на имот до заветния нотариален акт на твое име, Ники отново е там. Ако имаш имот за продажба или пък търсиш място, в което да живееш следващите 10 или 15 години, пиши в Инстаграм на Ники Шопов. Не Шопов. Нещата върват. Зависи от какво е тази светлина, може и да е от влак. Това също. Ами не, защото сега си мисля, че времето някакси, виж как се забърза. Това е една от любимите ми теми, че всъщност, нали знаеш, че Земята диша резонанса на Шуман, това е движението на Земята. Излиза от тук, просто си говорим за такива неща. Не, мисълта ми е, че времето някак си се забързва и сега много така наречената карма, която казват индийците, нали, това е закона за причинно-следствените връзки. Ти виждаш, ако някой направи нещо гадно много бързо, то даже не е да му се върне, ами просто баланса като е нарушен, нали, после нещо се случва да се възстанови баланс. Така че аз в този смисъл казвам, че има светлина в тунела, защото хората вече почват да ги стоплят тия неща. И според мен това се случва, защото всеки си мисли, мен никой не ме наблюдава. Сега ще открадна е тук това, защото никой. Ама някой отгоре те гледа, нали, колкото и така да звучи абстрактно. Аз не знам дали е Господ или какво е. Според мен има някаква такава вселенска сила, която по някакъв начин държи планетата в баланс, разбираш, то това е. Да, като ги видя диктаторите на тая планета в голям баланс сме. Просто... Без диктатори, пък как ще знаеш, че другите не са диктатори? Не трябва да има и един и другия полюс. Не може да е само добро или само лошо. Те трябва да са постоянно в някакви такива... Но вярваме, че доброто винаги побеждава. Ти си по баланса на планета, аз много не ги разбирам тези посоки. Кое е по-голямото щастие? Раждането на син или дъщеря или раждането на внук? То е различно. Различно е. Аз питали са ме дали внуци се обичат повече. Ами не се обичат. Те се обичат по различен начин. Просто. Иначе любовта си е любов. Сега към детето ти е една, към внуците съвсем друга. Но за внуците някак си имаш повече време да прекарваш с тях, докато за децата си обикновено нямаш. Нали? Ходиш на работа, нещо правиш. Сега си по-свободен. Въпреки че аз съм заета баба, аз не съм тук някаква такава. Ти изобщо ми пречи на баба. Само да ти кажа. Добре. Как можем да обобщим твоя образ? Интернет, телевизионен, публичен, позитивен, лъчезарен, приятелски настроен, комуникативен. Продължавай, харесва ми. Очакват ли обаче хората винаги да си това и винаги да си весела? Предполагам, че очакват, но аз съм такава. Аз не се преструвам на такава. За мен в живота трябва всичко да се приема от смешната му страна, защото дори така голямата трагедия, ако я обърнеш с хастара, тя вече не ти се вижда такава трагедия. Така че всичко е въпрос на гледна точка. Аз винаги съм го давала този пример за мен специално, защото не знам дали си чел пак жълта преса, но сина ми падна преди вече станат 11-12 години от 6-ти етаж и слава богу, всичко е окей, нали, както виждаме, но аз имах само 1-2 дни, в които си позволих да падна духом и да се разстроя. И това бяха дни, в които, нали, докато излязат всички изследвания, докато се видиш, защото, нали, най-големите притеснения бяха дали няма да остане инвалид, нали, то нормално да се притесняваш. И когато разбрах това, че вече няма да е така, ами аз направо бях така, не наистина. И това според мен му помогна и на него да се възстанови бързо. Сега той беше на 20 години, нали? Като си млад, по-бързо се възстановяваш, но си мисля, че духовната страна е това лежер. То не е и лежерно, просто не знам как да ти кажа. Такава ми е нагласта към живота. Да останем малко там. Например, как така човек, който пада от 6-ти етаж, в крайна сметка накрая му няма нищо? Ами, това е за тия чудеса, които говорим, защото наистина няма обяснение за това нещо, защото той наистина пада от 6 етаж, което горе-долу е 15 метра, нали, ако си го представиш. Пада директно върху плочките, т.е. няма дърво или нещо, което да умекоти удара. И той е с наранявания, нали, с потрошени там крака и таза му беше щупен, но реално гръбнака му беше
недокоснат. Главата му беше здрава. А той беше... пада на пети ли пада? Да, защото гледай сега пак всички майко. истории. Той като беше тинейджър, се беше прехласнал много по така наречения паркур. Да бе, и аз качах. Така. Ама не от сгради. Мен ме беше много страх от този паркур, защото то си е опасно. Обаче това може би му спасява живота в някакъв момент, защото аз го питах, викам, ти имаш ли възможност да помислиш, докато падаш, какво става? Защото е много кратко нали, като време. И той каза, да, мислех си, че ще, нали, защото той се фаща по едни кабели, за да мине от един прозорец на друг. И тези кабели се късат съответно. И той тръгва, нали, да пада назад. Казва, че успял да се извърти в движение. Той всъщност извъртайки се, пада си първо на краката и после пада назад и така. Та удара всъщност най-големия му поемат петите и глезените. Чакай сега. Падайки по гръб, успява да се извърти така, т.е. с гръб към сградата и пада на краката си. И след това? И след това пада назад. Сещаш, ти не можеш, то е голямо ускорение, има, нали? Не можеш да останеш. Мисля, че те разбрах. Да, всичко се поема от краката. От краката. Което е добре, нали, защото представи си гръбнака, наистина може да остане инвалид. Но това не е нещо умишлено от негова страна? Не, инцидент, да. И ето виж едно нещо, което преди много ме е притеснявало като паркура, когато той беше на 14, примерно 13-14 годишен. В един момент обаче това се появява като нещо, което в някакъв момент ти спасява живота. И си мисля, че не знам в този момент някой, ако наистина има Господ, той е бил с него и с нас, нали, като семейство, защото трябва да ти кажа, че на мъжа ми косата му побеля за една вечер. Той е с тъмна коса и сутринта беше чисто бяла коса. Без преувеличение. Без преувеличение. Това съм го чувала и за хора от моя род, голям между другото. Стрес, да, голям стрес. Аз някакси съм по-устойчива на стреса, но те може би жените са по-устойчиви. Аз през цялото време имах чувство, че съм извън мен си и някак си наблюдавам отстрани обстановката и много така студено разсъждавах. Сега тук трябва да се направи това, то доктор да се извика, нали, така, чисто организационно. Кое е първото нещо, което каза на сина си, след като той падна от 6-ти етаж? Аз като отидах в болницата, защото те го бяха приели в ИСУ, защото то беше най-близко там до мястото. Той, как ти казах, беше в съзнание. Аз се откачих и викам, сега викам сама ще те пребия. Викам, разбираш, ти щупа аз лично главата. Толкова, нали, от този стрес, от това бях в този адреналин, нали, ти се качва и ти бие в ушите. Естествено, това са големи глупости, нали, той седи там и бере душа, аз ще го пребивам, нали, много е смешно. Но някакси и до ден днешен, защото сега от време на време го болят краката, нали, при операциите и пред това. И знаеш каква ярост много се гнева на това. Защото можеше да си го спести просто. Може да се случи съвсем. Даже му казваме, айде представи си, че беше останал инвалид на 20 години, как ще да ти бъде живот. Даже ако беше умрял, ще да е по-добре. Най-вероятно е спрял с паркура след това. Дето още преди това беше спрял. Но знаеш, и порасна много бързо. И стана мъжа, в който се превърна днес, в който аз много се гордея. Той е на 30 години, 31. Изключително сериозен. Ето сега с Мари си направиха едно много хубаво семейство. Родиха си 2 деца, гледат си ги прекрасно. И може би това му помогна да преосмисли важните неща. Коя е болката, която нито една позитивна мисъл не може да оправи? Това е когато детето ти страда. За мен това е най-страшното. Аз пак ти казвам, тогава покрай Тини само 2 дни бях в такова разтърсено състояние, после нещата ми дойдоха на място. Но сега, примерно, се сещам, че не знам и това, може би си го разбрал, че е на Мари и откриха тумор злокачествен на единия бъбрек и то е случайно. И си дам сметка Гала какво преживя. Тоест аз не си дам сметка, аз го видях това нещо, защото ние сме заедно непрекъснато. Как просто това те безсмалявате. Не мога да го опиша. Това просто те смалява. И физически, и всякак. Това не знам дали се преживява наистина. Но тя не е слизала и от ефира в това време. Може би това и помогна, защото ти като си заед с нещо да правиш, това малко ти отнема от мислите тревожните. И много зрители не са я разбрали. Да, за радост. Те пак казвам, не са длъжни да знаят водещия през какво преминава. Кажи ми нещо, което ти преодоляваш всеки ден и въпреки на него си позитивна.
нямам такова. Аз, пак ти казвам, това е нагласа. Аз сутрин като се събуда, общо взето съм благодарна за това, първо, че съм се събудила, второ, че ми е готино. Аз сега минаха доста години, преди работех много, нали, първата ми работа беше да хукна към офиса, сега съм по-свободна, да си направя кафе, да си пусна телевизора, някакси гледам да си стартирам по-спокойно, така че нагласата е много важна. Ето сега, идвайки към теб в студиото, просто си дойдох с нагласата, че ще ми бъде много приятно, че ще ми бъде много хубаво, че си проведем един много приятен разговор и това се случва. Аз иначе можех да дойда тук на Топорча, да гледам лошо. Сигурно имаш и такива гости. Не знам. Не ми напомня. Ето, виж ли? Толкова неща мога да кажа. Така е с всяко нещо. Така е с всяко нещо. Поне за мен, това си е моята философия. Когато останем на тези твои най-тежки моменти в живота, можеш ли да събереш най-важната и съществена поука от тях? Поуката, разбира се, че съм я събрала. Това е първо. Един родител никога не трябва да се тревожи за детето си. Има родители, които не пипай тук, не прави това, не ходи тук. Няма земна сила, ако трябва нещо да се случи лошо. И хубаво но лошо, ако трябва да се случи, то се случва. Ти мислиш ли, че аз като майка не се опитвах да го предпазя, защото то беше свързано с една връзка. Той имаше една връзка с едно изключително откачено момиче, така да го кажа. И няма да навлизам в подробности, защото няма смисъл, но мислиш ли, че ние с баща му не направихме всичко възможно да го откъснем от това момиче? И въобще ние бяхме тръгнали на война с него. Ние му бяхме спряли телефона, пари не му давахме. Всичко, което един родител може, карахме се. Аз даже бях стигнала до един момент, в който викам, ще го изгоня от къщи, защото аз бях в някакво непрестанно напрежение. Разбираш, то ми беше, аз не знае кога ще се върне, как ще се върне. И всъщност видях, че тези всичките притеснения са абсолютно безмислени били, защото това, което се случи, въпреки моите притеснения. Така че бих посъветвала родителите просто да имат повече доверие и на децата си и въобще в света да имат доверие в Вселената, че така, това беше един извод, който си направих, че втория го забравих. Нищо. Важното е, че тук все пак нещо щъка и мърда. Ти знаеш, че след този COVID аз почнах рязко да забравям. Ма не, наистина, такива чак, примерно, мога да забравим на някой много близък човек, което е много тъжно. То си пролича няколко пъти в разговора, да не се притеснявай. Не, ма това не е майтап. Много хора знам, че сте оплак. Това е едното и другото е, че наистина трябва някакси по-отгоре да гледаш на всичко и да винаги да обръщаш стара една ситуация, ако не те кефи. Тя е тази, която те кефи, също в един момент няма да сте кефи. Просто да минаваш с лекота. Тук идваме до темата за емоционалната интелигентност. Нещо, което наскоро установих, че ми отсъства в комуникацията с най-близкия човек и доста надградих в последствие, след като направих този свой коректив сам на себе си. Но много е важно, когато имаме някоя трудност, ние да осъзнаваме, че тя може да се превърне в дар, но може и да остане едно досадно камъче в обувката. Да, така е. Плюс това, за това, което ти каза за партньора до теб, който седи, винаги, то не е само до партньора, въобще с хората, с които контактуваш, винаги трябва да се опитваш да му влезеш в обувките на човека. Просто да погледнеш през неговите очи. Понякога е трудно, то даже не понякога, почти винаги е трудно, защото ние всички си гледаме от нашата камбанария. Аз, примерно, понеже съм почтен човек, няма да те излъжа, ама откъде да знам дали лицето Хикс, с което си комуникирам, не почтена, си изхождам от моята гледна точка и после голяма изненада, то ме излага и ми е излагал сега голяма работа. То нали всичко си е за него. Има една такава приказка, пак старите хора я казват, много ми харесва. Кой каквото прави, на себе си го прави. И като се замислиш, доста... Това е в детската го казах. Да, ама виж колко е дълбоко. Това е много дълбоко философско, според мен. Ако даваш добро, ти ще получиш добро. Значи, пак получаваш това, което даваш. Така е също и с злото. Кой желае твоя провал? Аз не знам дали някой желае провала ми. За какво пък аз какво толкова съм направила, че вече да ми желаят провала. Да знам. Даже да ти кажа, не ми и пука, дори да има такива. Беше много смешно, когато участвах в като 2 капки вода, защото аз нито съм актриса, нито съм певица, професионална. И но в началото, като започна преданието, първите няколко лайфа, бях толкова спечена и непрекъснато се сравнявах с всички, примерно с Азис, който е певец, ние бяхме в един сезон, или там не си спомням, или с Фицата, който пък е актьор. И
първите 2-3 лайфа бяха едно умряло мушкато. После викам, мама, защо какво се страхувам от този провал? Аз така ли, че не мога да се сравнявам с тия хора. И знаеш колко ми стане едно леко и хората ме помнят още 10 години мина след предаването. Някакси е така, трябва малко да... Дай да отворим страницата в твоя живот на тема приключения. Любимата ми страница. YouTube Майстор е единственото по рода си обучение изцяло на български език за българския пазар. От намирането на ниша и изграждането на личен бранд през създаване на вирусно съдържание, та чак до монтаж, постпродукция и монетизация на заснетото. Всичко, което съм научил от YouTube за 8 години в платформата събрано на едно място, ще ти спестя стотици, може би и хиляди часове лутане и грешки. Цъкни линка в описанието и се възползвай от безплатния урок и специалната цена. Точно за теб. Остават броени дни. Разкажи ми малко за Африка, защото имаш много голяма връзка с нея. В Африка отидах за първи път, ето в Република Южна Африка, само да кажем, защото нали, Африка е огромен континент, и то в Кейптаун. За първи път отидах 98 година, защото не е скрито от публиката, че аз много дълги години работих с Владимир Грашнов, неговата съпруга Лора Виденлиева, те са ми и кумове, кръстници на сина ми. И когато Лора купи къщата в Кейптаун, първия така гост общо, който отиде, бях аз. И тогава толкова се заплених от това място, ама наистина се заплених. И даже много ми е трудно да ти разкажа за Кейптаун, защото това е нещо, което трябва да се изживее. И горе-долу от 98 година до... Аз сега бях април месец всъщност в Кейптаун. Горе-долу през 1-2-3 години си хода. Не мога това място така те зареждат. Първия път, като отидах с 3 куфара, ама не провличавам. Токчета, такива, всяка чанта и се имаше обувки. А там хората живеят изключително лежерно. Там дори най-богатите хора ходят по джапанки по цял ден и въобще не се напрягат с нищо. Даже Лора, ме видя на летището, вика, ма ти луда ли си, какво ти става? Как може да се помъкнеш с всичкия този багаж? Не е като в Европа, искам да кажа, въпреки че това си е един европейски град от всякъде, където да го погледнеш. И там е много мистично. Казват, че всъщност Table Mountain, планината, около която е построен града, това е най-старата планина на Земята. Така казват, сега дали е така, не знам. Има много легенди. Тя планината не е висока, тя е около 1000 метра. И е плоска отгоре, тя е плато. И има един облак, който почти всеки ден пада върху планината и застава до средата. И точно като маса с покривка. Нали, оттам идва и Table Mountain, Table е маса. И легендата за този облак, а то е много странно, защото над облака си е синьо небето и си много красиво. Много е странно, наистина. Има една такава легенда, че един от... всъщност града е основан 1652 година, мисля, че е от холандски мореплаватели, защото там са... Нали, там е много с добра надежда, там са обикаляли всички, които са търсили пътя за индиите. И там е първия фар, който до ден днешен, като отидеш там, е хубаво да го видиш, нали, като атракция. Но там много рязко става студено. Примерно почва да веят някакви ветрове и много корабокрушенци е имало. Там е и легенда за прочутия летящ холандец, нали, който се смята, че там е било леговището. Всъщност, легендата е, че един от холандските пирати, от първите заселници, бил предизвикан от самия дявол, който му се явява под формата на някакъв готин мъж, нали? Му казва, давай да се надпушваме сега. Ще видим, ако аз те надпуша, ще ти взема душата, нали? И започва едно яко надпушване. В един момент обаче се оказа, че дявола е победен и казват, че тази покривка, този облак е всъщност дима от надпушването между дявола и Ян Ван Хус, се казва този... А това е всъщност летящия холандец? Не е бил летящ. Това си е просто някакъв там пират, който си е дерибействал из района. И за това града му казват града майка, нали, Mother City. Много е интересно, там са двата океана се събират, само че не на нос Добра надежда, както туристите знаят, а то е малко на 150 км на изток, мисля, че се пада като тръгнеш. Там е Иглен нос и всъщност там са двата океана. Наистина Индийския и Атлантическия се събират и тя се вижда една вълничка, е такава кадравичка. Просто те са много различни двата океана. Значи ти ако застанеш на ето... Чакай,
Чакай, Да. забави. Забави, това е много интересно. Много е интересно. Виждала си как двата Да. океана се сливат. Да. Аз винаги съм си мислил, че то стои като едно, а не, че Не. се сливат. Първо, че са много различни двата океана. Индийският е спокоен, той е такъв като тавата. Няма вълни, няма нищо, много е хубав. А пък Атлантическия вече е по-бурния, той е по-студения, нали? И наистина, просто ги различаваш. То даже аз така, то не може да се опише, то трябва да се види. Не знам как да ти го разкажа. Много е интересно. Иначе на нос добра надежда, Cape of Good Hope, така го кръщават, защото де-факто много хора са дали, там са видяли смъртта си, нали, пътувайки с корабите. И понеже фара наистина, те сега има нов фар, който е вече много силен, нали, няма проблем, но тогава той е бил нищо и половина и много пъти като падне така мъгла и такова, не са го виждали моряците и затова са се разбивали в скалите. Така че Кейптаун има много истории и легенди. Там има един връх, който го наричат Lion's Head, защото казва, че там е последния лъв, който е убит от предишни години. Сега си има лъвове, нали, но не много. Те са пречели просто на хората да живеят, тъй като са ги нападали, за да се хранят с тях. И хитрички са били, защото не са могли много да ги ловят. И има места, има пингвини може да видиш. Има колони от пингвини Саймънс Бич. Той града, както е така, нали, носа, града е разположен около носа и т.е. на много квартали. Реално ти можеш няколко дни да ходиш нагоре-надолу по всякакви места. И пингвините трябва задължително да ги видиш, защото това е нещо много любопитно да видиш пингвини в Южна Африка. Те си щъкат така по пясъка. Преди години можеше директно да ходиш между тях. Сега вече е забранено, защото са почнали да злоупотребяват с животинките. А те от Антарктида са дошли към Южна Африка? Ами не знам, или не, обратно? това са си отделна колония, те са различни. Много са сладички. Те са ни мънинки такива и ходят ни, много са готини. Тези са по-топлолюбиви, очевидно. Да, защото там е... Не, там климат е средиземноморски, през лятото е като тук, примерно, зимата е по-мекичка, така няма сняг, но заред. Кажи ми, кое е нещото, което един българин може да научи за България, ако отиде в Южна Африка? За България да научи? Да. Ами, точно тази лекота, която на нас тук в Европа много ни липсва, там живеят хората изключително спокойно и лежерно. И дори ако щеше така, ходят си голи и боси им предвид. Няма го това, дай сега да се напудрим, тук ще ходим, ще излизаме, дай тия ток. Няма го този живот. Живеят в едни... повечето им къщи са, пак казвам, те са около океаните и двата. И ти живееш един много спокоен такъв живот, свързан с природата, защото тук е планината, тук ти е морето и някакси те са много свързани наистина с природата. Там в Кейптаун специално живеят повечето богати бели, които идват от Европа, идвали са още, нали, преди години, като почнем холандците, после англичаните, там е обратно движението. И като казваш бели, е добре да направим и това разделение, защото искаме или не искаме, то се случва днес в Южна Африка, на бели и на черни. Какво е нивото на расизма там? Ами, малко е провлечено. И сега има обратен расизъм, в интерес на истината. Именно, да. Сега черните малко, понеже примерно на Лора GP-то, той е бял от еврейски произход. Между другото, дъщеря им завърши право в Лондон и се върна да живее в Кейптаун и иска да работи като юрист, каквото е завършил. И сега казва, че ако, нали, при свободна позиция, ако са си подали заявление и черни, предпочитат да вземат черните. Нали? В смисъл, не те гледат по това дали можеш нещо и какво можеш, а по това дали си бял или черен. Това е отскоро обаче. Преди години не беше така. Сега знаеш колко е интересно, защото ти като влезеш, като тръгнеш от летището към града, от двете страни има гето. Те са картонени, буквално живеят в кашони. И тук там е някоя ламарина. Той като излезеш от Софийското летище, има сходства. Нещо такова. Зависи от коя махала минеш. После почват едни къщи вече такива прилични и сега какво се оказва, че всъщност правителството след апартеид да говоря, правителството южноафриканското гласува някакъв много голям бюджет, да може тези картони да ги разкарат, да им построят къщи на въпросните хора. Просто да им построят къщи, така? И те са им построени, да. И в момента обаче те не искат да живеят в тези къщи, те се връщат там, където са си свикнали да си живеят. Така че
понякога нашата гледна точка на бели европейци не съвпада и ние си мислим, че нещо правим хубаво, но те искат да си живеят така. Сега истината е, че в Йоханесбург казва, че има много голяма престъпност, която пак е от черните, между другото, не от белите. В Кейптаун не е така. Един разговор между мен и теб може да промени посоката на канала ти, а дори и цялото ти онлайн присъствие. 1:1 менторство вече е тук. Работа 1:1 с мен, с персонална стратегия и директна обратна връзка по следните направления. YouTube стратегия и съдържание, увереност пред камера и публика, избор на техника и оборудване, изграждане на домашно студио, монтаж и обратна връзка за видеята ти, създаване и развитие на личен бранд, стартиране на онлайн продукт. Че поетично. И всичко останало, което те спира да растеш. Цъкни линка в описанието. Все още, може би, защото там има доста такъв финансов бизнес. Тя е важен, Кейптаун е важен финансов център. Има много туристи, има, както каза, богати бели, които някакси вероятно не разрешават. Но сега, което ми направи впечатление, че на много къщи, на оградите бяха сложили бодлива тел и пише, че има ток. Явно нещо. Но друго, което пък ми направи впечатление, че много нови сгради се строят. Но там сградите, те са примерно малки блокчета на по 3-4 етажа. Нали, не си представя някакво. Но това означава, че има хора, които искат да ходят там, искат да живеят там. Града се разраства. Храната е безумно вкусна, времето е прекрасно. Кефти море, кефти планина, каквото искаш. И все пак, кажи вино, кое... Вино, и много вино. хубаво. Кое е най-шокиращото нещо, за което туристите дори не подозират? Нещо, което ти си виждала? Няма, защото той града е много е съвременен. Той е много... даже преди години там почти всички холивудски продукции снимаха. Там има студия, които вече малко не работят. Ама знаеш ли защо? Защо се оказа, че черните са украли техниката? Но много е смешно. Какво ще правят тази техника, не е ясно. Но са затворени студията. А преди години нямаш никакъв проблем да видиш, примерно, Камерън Диаз да си пие кафето някъде из Геймс Бей или някой от големите актьори, защото те просто снимаха там. Аз даже лично съм била на концерт на Роби Уилямс и той после дойде в Сепарето, в дискотеката, която бяхме, седеше в съседното Сепаре. Какво вика, Роби? Как е гала? Аз даже не можах да го познавам в първия момент, защото той дойде един такъв след концерт, нали знаеш колко си сплескан и смачкан и с един анцук и аз викам, като го загледаш, Роби Уилямс. Те праваха там големи концерти по повод годишнината от смъртта на Нелсън Мандела и наистина идваха много големи звезди от целия свят и от целия шоу-бизнес. Така че това е един модерен, съвременен град. Има си Сити, което е само с бизнес сгради. Иначе кварталите, те са, както ти казах, с малки блокчета или ниски големи къщи, дворове, басейни, въобще. Кое е най-опасното нещо, което си правила там? Виса, има голяма вероятност, ако отидеш на фотосафари. И, защото има един парк, Акуила се казва, иначе най-големия парк Крюгер, той е на север там към Йоханесбург, но този Акуила е по-малък и има пак така наречената африканска петорка, без леопарда, защото леопарда трудно, нали, някой може да го... Коя е африканска петорка? Това са слона, хипопотама, жирафа, бивола и лъва. И т.е. вече станаха 5, значи леопарда не мога да го видиш. Не е в това. Все едно, не е в петорката. Но лъв може да видиш. Те са останали 2 или 3 лъва, както ти казах. Иначе всички други животни, антилопи, всякакъв, има няколко вида антилопи, зебри, жирафи, нали, всичко това. Просто ходиш с едни джипове, обикаляш, те спират на достатъчно близко място, така че да можеш да го видиш животното буквално е така до теб. Но казва, че е много опасно, защото ти ако се наведеш през джипа да снимаш, защото е отворен, някой лъвчо може да те капне. Една лапа да ти падне отгоре. Носорозите са много такива, много зли, казват, нали, особено ако са семейство има малко бебе. Тоест, тези джипки не са заградени с някакви ламарини или клетки? То е отворено просто. Те са едни големи джипове с водачи. Има един, който кара и един, който ти обяснява сега това животно какво примерно прави. И всички туристи са, нали, така и снимат като луди, но е опасно, предупреждавате, не се надвеси, особено като... Лъвовете не винаги излизат, между другото. Те са много мразели понякога и... То може и да е по-опасно да се разходиш в гето на Кейптаун, според мен. Няма такива... Аз лично не съм попадала в такъв квартал. Сега какво да правиш в гетото там с картонените кутии? Няма какво да правиш. Но иначе има безкрайно
прекрасни ресторанти, даже един от най-хубавите ресторанти в Кейптаун го държи един българин. Лума се казва, в центъра на Кейптаун, на Сипон. Кебабчета. И не са кебабче, знаеш, какви риби и какви работи. Ма не му е хрумнало да прави кебабче, не знам кой ще му ги яде. Въпреки, че те имат едно от африканските, те като американците правят барбекю много, на което му казват брае. И се събират събота, неделя, се събират в покъщите и си правят брае и си хапват, така че имат и кебабчета. Кебабчета кефтията. Да. Понеже си ми казвала, че си виждала и Доналд Тръмп на живо в Ню Йорк, кажи ми колко точно му се вее перчема на живо? Ами аз до такъв детайл не можах да стигна, защото ние както се разхождаме по Пето авеню, това е най-популярното авеню в Ню Йорк с най-много магазини и така, изведнъж там се намира и Тръмп Тауър, една от неговите сгради. Изведнъж, както си вървиме, стана някаква суматоха, един джип застана така на улицата, я препречи, още един отиде отгоре, нещо, хората се засуетиха, взеха да снимат, викам, бе, я да видим какво става тук, ние пък ли няма да видим, и то се оказа, че всъщност Доналд Тръмп излизаше от, той си живее в Тръмп Тауър, там не знам кой етаж, и беше тръгнал някъде с Мелания Тръмп. Сега, ти не мога да стигнеш до него, естествено, защото няма как. Колко? 50 метра поне? Или? Да, горе-долу толкова, но не можах да му видя перчема, защото те много бързо го вкараха в джипа, който го чакаше. Нещо мерна ли поне от него? Мернах цялата му осанка. Тази Мелания ми се видя много красива в интерес на истината на живо. Тя е на телевизия много хубава. Що ни я поканете за панелист на кафе? Аз това се веднага чуда. се съгласи. Ще дойде като стойте гледа. Мене ми беше много странно, защото ти така си вървиш по някаква улица и изведнъж бам-бам виждаш, властелина на света, примерно, защото американския президент. И е много интересно ми беше много забавно. Въобще в Ню Йорк аз първите дни, като отидах, бях в супер стрес, защото не очаквах такава цигания общо взето, защото аз съм била в Калифорния, там е различно. В Ню Йорк не бях ходила никога. И с моя приятелка двете пътуваме. На нея първо и загубиха багажа, ние с British Airways пътувахме, някъде и го затриха, тя без гащи, без четка за зъби. Тази, която ни трансферираше от летището към хотела, който беше баш в центъра на Манхатън, тя ни заряза на една улица. Хотела ни беше на 7 авеню и 52 улица, тя ни остави на 7 авеню и 42 улица. Това са 10 улици, които, сещаш, че в Ню Йорк не са от тук до там. И беше много кошмарно вечерта, защото ние не можем да се ориентираме. Най-странно ми беше, че питаш, знаете ли къде е кой си хотел, който според всички там Booking беше един от топ хотелите, не е да кажеш някакъв хостел, да не го знае никой. И никой, те всички дигат. Вижте си в интернет. Аз нямах, защото не можахме да си купим карта, щяхме да си спуснем трансфера и аз с моя интернет отида за просто каза бяло и нямах вече интернет. Тоест не можеш да си включиш навигация, примерно си. И беше много странно, но това, което като се настанихме, излязахме да се разходим на Таймс Скуер, то беше страшно. Там се въргаляха някакви хора по земята, пияни, напикани. Не, наистина, аз се шокирах. Всички казват, че това е след пандемията, така че града много не изглежда както е изглеждало преди. Аз не мога да сравня, защото не съм била никога. От всякъде мирише на трева, наистина от всякъде. Дори ми направи впечатление, че на такситата, отгоре, има такива светещи рекламни табели, рекламираха някакви магазини за марихуана, което също ми беше много. А в същото време моята приятелка пуши електронни цигари и сме седнали на Линкълн център отвън да пием кафе и тя си пали такава цигари, долита някакъв чичо и почва да се кара, че не може да се пуши. Значи марихуана може, ама други цигари не може. някакви много беше странно. Иначе посетихме всичко това, което може да се посети в Ню Йорк, включително къде е сниман секса игра, на Кари Брадшоу, къщичката. Това изобщо мен не ме вълнува. Не, защото това за любопитни неща. Така, шокиращото за мен беше, защото всички викат, не може да отидете в Ню Йорк и да не отидете в галерията за модерно изкуство. Аз имам и хубаво, айде ще отидем. И тя е на 7 етажа, огромно. Такива глупости, човек, ама глупости. Значи влизаме в една огромна зала. Експозицията е само една бала с сено.
не преувеличавам, ще ти пратя снимки да видиш. Бал с едно. И аз оставам да се снимам, защото, нали, има един лав тук на Бали съм. Долита някакъв чичак и вика, не може да се снимат. Викам, как бе, това е бал с едно, ние в България колко имаме на селски. Другото, което беше много шокиращо, влизам в една огромна зала, празна, затъмнена, едно малко телевизорче тип опера си представи, такъв размер, сложено на един постамент. И гледаш един гол задник, който си ходи, нали, така леко, нали, от по-далече се приближава и отива нататък. И аз викам, какво е това изкуство? Оказва се, че това е инсталация на Йоко Оно в колаборация с Джон Ленън и всъщност това е допенцето на Джон Ленън. И това на Ленън? Да, на Ленън. И просто седиш и гледаш един гол задник, сега на Ленън, хубаво, ама, нали. Доста арт. Доста арт. После в една друга такава огромна зала влизаш, пак такъв един малък телевизор и на една дъска за гладене е легнала някаква жена, на която главата не се вижда, а някакъв отгоре я глади с една ютия. И такива някакви страшни глупости, разбираш, аз това не мога да го възприема за изкуство, просто викаме, това са наистина страшни глупости. Естествено, най-интересният, мисля, че беше на 6-ти етаж, там бяха всички стари майстори, там Гоген, Матис, Пикасо, Модиляни, нещо, нали, истинско изкуство, ако трябва да сме така точни. И на Бродуей, разбира се, това беше, ако не друго, поне си струваше Бродуей. Колко страни имаш в портфолиото си, приключенецо? Да ти кажа, не съм ги броила, ама на много малко места не съм ходила. В Южна Америка не съм ходила. Ето, например, сега... нещо не ми се ходи там, не знам защо. Може би в Перу ми се ходи и в Япония. Това са ми следващите дестинации. Да, Япония на мен ми е голяма цел. Направо я гледам като обетована земя. Не знам защо. Те са ми много интересни японците. Въпреки че аз азиатците много не ги харесвам като... Време е да си поговоря с Джуджи, театралната продуцентка. Това ми е голямата сила. Не се и съмнявам. Обаче и да ми разкажеш в същото време. Каква е разликата между именно културата, театърът като култура и театърът като бизнес? Във всички над 150 епизода на поредицата Едно на едно оставаме верни на фактите, обществения интерес и стремежа към истина. Ако искате да ни е малко по-лесно и да продължим да съществуваме, можете да подкрепите това, което правим в Revolut, в PayPal, с YouTube бутона Thanks и YouTube бутона Join, за да станете членове на канала и да гледате новите епизоди преди всички други. Шапки долу за Стоил, Борислав, Емо, Допчо, Стефан, Александра, Антон и Светлозар, които са нашите най-големи дарители. Те са Цар Лъвове в платформата Patreon. Стани Цар Лъв и ти и получи свой шаут-аут по време на епизода. Поклон, благодаря за всички, които подкрепят това, което правим. Те някакси не могат, ако го правиш в частен театър, нали, както съм аз, частен продуцент, не трябва да ги разделяш, защото то пък иначе няма, ако намериш някой меценат, който да ти поеме разходите, да, окей, ама като трябва да се издържаш от продажбата на билети, вече почваш да се съобразяваш с масовия вкус, който, за съжаление, не е на много високо ниво и предимно се гледат комедии. Сега аз ги разбирам хората, що искат да гледат комедия, защото животът е достатъчно тежък, като отидеш на театър и там, нали, да рониш сълзи. Но поне аз тези комедии, които, защото аз също направих само комедии, нали, 3 постановки имам, но и 3 са комедии, търсих обаче да има и някакъв смисъл в това. Не просто да отидеш да се хилиш и като излезеш вече да не знаеш какво си гледал, ами така малко да се замислиш. Но напоследък не върват много добре нещата. Добре, и двамата помним какво е било. Тоест, аз не го чак да помня, но съм добре информиран, меко казано, заради следването ми в надвис за престижа на актьорската професия само преди някакви 30-40 години. Какво се случи? Какво стана? Защо така нареченият престиж на тази професия е в една постоянна нисходяща крива? Първо, тук вече наистина държавата, според мен, не си върши работата, защото, да кажем, няма закон за меценатството, който да позволява на, примерно, големи фирми, които искат да дадат пари за театър, да могат все пак да получат някакви финансови облегчения за това, защото, нали, в крайна сметка. Така, това е едното, което не знам защо не се случва. Вече много актьори се изредиха в парламента, като почнеш от Тодор Колев, Петър Слабаков, кой още, Нона Йотова в по-ново време, Евгений Будинов, не поправиме, ако греша, сигурно има и още.
Но всички отиват с тази заявка, но никой не прави нищо и аз не знам защо. В същото време в България има прекалено много за нашата територия, прекалено много държавни и общински театри, където седат едни актьори, които нищо не правят, те няма какво да играят, получават някакви мизерни пари, защото няма какво друго да вземеш като заплата. И въпреки всичко, те реално не са актьори, нали? Защото не играят. За мен актьор е този, който трябва да играе на сцена. Иначе можеш да си завършил каквото искаш, нали? Ама това е другия проблем и там се правят и много шашми, както се разбра. Примерно частен продуцент в колаборация с Държавен театър, където си разделят субсидията от държавата за билетите, а се използва целият ресурс на театъра, защото сега, примерно, аз като чист продуцент, частен, аз си плащам абсолютно всичко, като почнеш от изработката на декора, преди това, нали, на художник, който ще го нарисува, после плащаш на декор-майсторите, които ще ти го построят, после имаш осветление, има звук, какво ли нямаш, актьорите, нали, имаш и накрая като теглиш чертата, сметката просто не ти излиза, защото реално, за да можеш така нали, да изкараш някакви пари, то се изкарват, не е като да не се, но вече става много, защото много народ се фърли да прави частни продукции. Явно им се видя много така хорошо. И аз сега в момента съм малко на кръстопът да ти кажа дали въпреки, че не искам, това ми е голяма любов. Мисля да правя нова пиеса. Втората беше много успешна с Любо Ненков и Ненчо Елчев. Ето с тези имена как няма. Има една много популярна максима, че клиентът е винаги прав. Кажи ми, когато телефон звънне в театър, кой е прав и кой е в грешка? Това е ужасно просто. Естествено, че зрителите трябва да ходят на театър с малко повече култура. И те даже те ти казват в театъра, преди да почне представлението: моля, изключете си мобилните телефони, или моля, не снимайте. Значи, между другото, в Бродуей, като ние бяхме в този театър на Нил Саймън, той е най-стария театър на Бродуей, имаше квесторки такива, които вървяха покрай нали, столовете, защото е забранено да снимаш. Значи забранено е преди спектакъла да снимаш. Накрая ти разрешават евентуално да си направиш малко снимки, ако, нали, толкова държиш. До такава степен, нали, и се следи всичко. Тук ти казват, изключи си телефона, ама ти си цъкаш, има много зря. Сторита се качват редовно. Историята, аз не мога да разбера, пишат си с някой в Viber, примерно, добре, отишъл си на театър ми, гледай сега, нали, затова си отишъл. Не знам, не го разбирам, но това е за мен просто тия. Виж как ходят и облечени на театър. Аз си спомням, че на времето, понеже мен много от дете ме водеха на театър, ние вкъщи се обличахме специално за да отидем на театър, за операта, пък там да не говорим, нали, се ходиш. Сега дъвчат дъвки, мляскат, пият, вътре ядат, чипсове, като почнат да роват, нали, знаеш как се чува едно пук-пук. Не знам. Има ли вече всъщност и такива случаи, в които на частни постановки има чипс вътре? Да. Това за първи път го чувам. Да. Това абсолютно. Те си влизат с чаши с вино, с там, каквото си е взел от барчето. Да върви бизнеса. Добре. Някакси така. Добре приливаме към основния въпрос. Това е културата ни, защото толкова си можем, или толкова си можем, защото това е културата ни? Какво беше на Радой Раля? Не ме е страх от министъра на културата, от културата ми страх. Нещо такова беше. Не знам да ти кажа. Аз, примерно, гледах сега, понеже като бях на Бродуей, вместо да се наслада на спектакъла, това беше за живота на Майкъл Джексън и беше феноменален спектакъл. Аз през цялото време правих някакви сметки. Сега, понеже тук падаха някакви падащи неща, панели, тук отдолу излизаха някакви. И аз непрекъснато само смятах, това колко струва, това колко струва. Нали, от протестантска гледна точка тук в България не може да направиш такава постановка. Но актьорите нашите са на същото ниво като актьори, като майсторство актьорско. Но много си подливат вода, много един на друг тупат се, говорят си зад гърбовете. Мен това много така някакси ме разочарова. Може би това е нещо, което ме разочарова. Много от тях са много алчни. Да, ти можеш да си звезда, хората те харесват, ама не може да искаш някакъв хонорар, който няма как да ти бъде платен. Просто няма как. Значи, ама не си Лоренс Оливие, нали, дето хората ще премират да дойдете гледат, примерно.
Що могат да си го позволят? Не могат, защото няма, аз пак ти казвам, сега гледах, че даже колеги мисля, че болни ни пускаха, защото те са ни от така утвърдените вече театрални частни продуценти, те пускаха някакви промоции, правиха, т.е. ти не можеш да си напълниш салона. Ако не си напълниш салона, аз ти казвам, толкова много разходи има по един спектакъл, че просто е невъзможно. И когато актьорът ти се изцепи и каже, аз искам какво си, аз искам, откъде да го взема? Аз бих дала огромен хонорар, ако иначе трябва да продавам билети по 100 евро, кой ще ги купи? Особено пък в провинцията, хората там нямат възможност просто. Те не, че не искат. Но провинциалната публика е много така сърдечна, много повече се радва на актьорите. Чака ги, примерно, след спектакъла да се снима с тях. Софийската е малко разглезена. Но тук много спектакли и много нещо. Не знам. Имаме една много хубава традиция. Да получиш по почтата, по един гълъб, въпрос от предишния гост. Давай. Утре ставаш премиер на България. Първото нещо, което ще направиш. Как ме заби. Минаш. Чакай, че сега толкова много неща ми дойдоха в главата, че не знам кое бих. Скоро си мислех, между другото, по повод на тези мигрантите, които нахуха в селата, дали човек не трябва малко по-жестоко да... Защото те не идват от война, реално. Ама сега ще кажа нещо много скандално, защото те нарушават границата. Там има граничари, които са с автомати. Ако удариш един откос и няколко хора отидат на кино, защото, дали другите, които ще дойдат след това, няма се замислят дали ще ми... Аз си спомня времето, когато беше желязната завеса на едни наши приятели, мъжа реши да бяга, тогава се бягаше от социализма, и бягаха, някои минаваха през Турция. И беше много интересно, че него го бяха фанали на турската граница, го бяха убили, просто го бяха застрелили, той е нарушител на границата. И се чуда дали, смятам, че няма да има нито един държавник в днешния свят, който ще си позволи такива крути мерки. А пък, според мен, света толкова вече е изтрещял, че трябва нещо такова. Сега не казвам, че трябва масово да се убиват хора по улиците, не ме разбирай погрешно, но трябва някакси нещо трябва да се обърне, защото не знам, живеем. Тоест, първото нещо, което ти би направил като премиер, да убия 10 човека. Е да засилиш границата с Турция, да го кажем ефемистично. Примерно това. И тая борба с корупцията, тя е също много имагинерна и аз се чуда как се случва това нещо, защото когато дълги години някой се е окупал на някакви места и е свикнал да работи, т.е. да не работи, но да взима някакви пари, как се измита това нещо? Какво трябва да направиш? Наистина не мога, не знам. Много ми е странно това. Какво трябва да се случи за това? И тези са истории с деца казва, че ние в България имаме не знам си колко хиляди телк, хора с телк. Ние сме нацията на инвалидите, което очевидно е... Да не ти казвам, че съм виждал и публична личност в моята махала, която си беше с именно такова картонче, което да си сложи удобно на предната част на колата, за да може да спре на място за инвалиди. Това е публична личност. Да, ама си взима и пенсия, като такава телкова някаква пенсия. Тя може да не е хиляди пари, обаче ти позволя. Аз винаги съм чула, викам, тия хора, що не работят, кафенеца винаги са пълни, по време е работно, а то, що било, те всички са си стелк и си висят по кафенетата. Понеже татко ми е онколог и ми е казвал, че най-честия въпрос към него не докторе, кажете, имам ли шансове, кога ще се оправя, мога ли да се оправя? Докторе, как да си изкарам телка? Това е първото им питане. Представяш ли си? Много е тъжно това. Ама тъжно, защото е разрешено да се прави. Тоест хората го правят, не че официално е разрешено. А кой го задава този въпрос? Онкоболни? Не, кой е гост? Няма да ти кажа. Да, ще си върнеш назад, ще погледнеш. Кой не е гледал предишните епизоди? Сега тия последните два не са в интерес на истината. Джуджи, кой е твоят герой? Нашия част нямам така герой. Аз гледам да не си правя кумири. Общо взето си следвам моя път. Аз съм си начертала така, как аз искам да ми изглежда живота и така си го живея. И вече не плащам данък обществено мнение. Въобще не ме интересува кой какво ще каже, дали ще каже въобще нещо. Знаеш това Камотабова, като я питали как иска да запомня, какво ми пука. И на мен така въобще.
Въобще не ми пука. Да сме здрави, семейството ми, децата ми да са здрави, какво друго? Да си пътуваме така по света, да си правя любимата професия, телевизионна, да си правя театър. Пропуснахме ли нещо в разговора? Не знам. Аз съм такава многопластова личност. Факт. Ренесансова ви казва. Шегувам се. Надявам се, зрителите понякога не разбират шегите, знаеш колко е смешно. Така де. Удрям ти паузата вече, ако няма какво друго да кажеш. Колко време мина? Искам още. Не, шегувам се. Удряме паузата. Благодаря Беше много приятно и на мен. Благодаря ти. Изключително смислени разговори правиш, не ти правя комплимент. Тук мърда нещо. Явно, да. Мерси. Ако епизодът с Джуджи ти е харесал, пусни си и този с българския писател Иво Иванов. Излиза ето тук.